След това Исус пак се яви на учениците си при Иеридейското езеро. Ето как им се яви. Там бяха заедно Симон Петър, Тома наречен Близнака, Натанаил от Кана Галилейска, звездите синове и други двама от учениците. Симон Петър им каза: отивам да ловя риба. Казаха му: ще дойдем и ние с теб. Излязоха и се качиха на кораба и през онази нощ не уловиха нищо. Симон Петър се качи на лодката и извлече мрежата на сушата, пълна с едри риби, 153 на брой. И макар да бяха толкова, мрежата не се скъса. Тук ще спрем. Вижте какво виждам аз в тази история. Петър и учениците, докато бяха с Исус, 3 години и 6 месеца, те виждаха модела, по който Исус работеше. Колко от нас вярвате, че Бог работи с сезони, с времена и с нива? Мандати. Бог има сезони, времена и мандати. Петър 3 години и 6 месеца беше с Исус. Учениците също бяха 3 години и 6 месеца с Исус. И те познаваха модела, по който Исус работеше, докато беше с тях. Но не разбираха, че когато Исус умре и възкръсне, модела на работа ще се промени. Колко от вас разбирате, че до миналата седмица сте били в сезон, в който сте оперирали по един и същ начин, но дойде времето да смените модела. Бог ви въвежда в нова ера. Петър, докато беше с Исус, той виждаше как Исус се движи, как Исус изцелява, как Исус освобождава, как Исус изпълнява закона. Но умирайки Исус, възкръсвайки, той каза на кръста: свърши се! Свърши се! Идва нова ера. Исус изпълни закона. Но идва нова ера за учениците, които те трябваше да правят. Не трябваше да ходят според закона, а трябваше да ходят според благодатта, която Бог им дава. Петър беше от тези ученици, които искаше да върши модела по-старому. Колко от нас искате да влезете в новия сезон с стари неща? Искате да направите нещо. Миналата година му прави бизнеса ми вървеше по този начин, миналата година продава по този начин. Благословението ми идваше по този начин. Миналата година поставих ръце върху хората и те бяха изцелявани. Чуйте, Петър не беше призван просто да полага ръце и да изцелява. Ако от миналия сезон вие сте били призвани да полагате ръце и изцелявате в този сезон, докато преминавате, хората ще се изцеляват. О, църкво, тук ли сте? Петър не разбираше, че това, което Бог ще направи, е по-различно. Миналия сезон си имал трудност, но в този сезон Бог те благославя заради това, което си преминал, за да бъдеш благословение на обществото. Но Петър не разбира, че влиза в един нов сезон. Петър беше чул това от Исус: на болни ще полагате ръце и те ще бъдат изцелени. Това слово е истинско и активно. Но чуйте, има едно нещо, което може да изцели. Нещо, което може да се представи по-добре от това да полагате ръце. Вярвате ли? Знаете ли, че докато аз проповядвам под звука на моя глас сега, много повече хора могат да бъдат изцелени от Словото, докато полагаме ръце. Много повече демони могат да бъдат изгонени, докато проповядват Словото на Бог. И Исус каза: ще изпратя Словото си. Какво ще направи Словото? И ще ви изцели. Ще изпратя Словото си и Словото ще ви възстанови. Ще изпратя Словото си и то ще ви благослови. Но Петър е свикнал по стария мандат. Петър беше свикнал и си каже: 3 години и 6 месеца аз бях с Исус и ще процедирам по този начин. Ще процедирам, ще благовествам, ще правя това, което правише Исус. Не е лошо това, което правише Исус. Но Исус иска да надмине очакванията ти. И той каза на учениците: по-големи знамения и чудеса ще вършите. От кой? От мен. Чувате ли? Това обещание важи за църквата. Това обещание важи за теб. Това благословение и до днес е активно в живота ти. Но Петър, чуйте, Петър влезе в новия сезон с стари неща. И за малко да се провали. Но знаете ли кое беше предимството на Петър? Че Петър имаше уши да чува. Петър имаше уши да чува. Не влизайте и не оперирайте. Първото нещо, което искам да предам на църквата: с стари неща в нов сезон ще го превърнете в религия. Чувате ли? Не влизайте в новия сезон с стари неща, ще го превърнете в религия. Религията ще ви умори. Петър процедираше по един и същ начин. Искаше да направи нещо, каза: аз ще го направя, аз ще отида тук, ще направя това. И знаете ли какво виждам в първите стихове? Петър казва: аз ще отида да се ловя риба.
Аз виждам един изморен служител. Има ли такива хора, които са се умарили и казват: о, аз не мога да се справя? Знаете ли защо не може да се справите? Защото не сте позволили на Исус да води живота ви. Исус да води живота ви, казах. Знаете ли, религията до такава степен ще ви изцеди. Понякога Бог ще ви постави в моменти, Бог ще ви постави в ситуации, в които вие може да вземете надмощие над проблема. Чувате ли? Ще ви стане ясно след малко картинката. Бог ще ви постави в ситуации, в изпитания, които вие може да преодолеете, но ще има неща и изпитания, които Бог ще иска да ви изчерпи, за да долее. Ще има изпитания, които вие ще може да преодолявате. Ще има пустини, през които ще може да преминавате. Ще има ситуации, които вие ще се изправяте. Но Бог понякога ще позволи да бъдете изцедени. Затова Библията ни казва, че Божията сила се проявява в немощ. Павел казва, извините, 12 глава на Коринтияни, ни казва: и Божията сила в немощ се проявява. Чуете ли църква на Господа? Бог ще ти позволи тези неща, защото все още твоето его работи. Твоите мисли работят, защото ти искаш да направиш нещо, а не Бог. Няма как да влезете в новия сезон с стари неща. Вижте какво ни казва Библията в Лука, 21 глава, 37 стих. И никой не налива ново вино в стари мехове. Инак новото вино ще се пръсне меховете, то само ще изтечат и меховете ще се изхвърлят. Чуйте, със стария мех няма как да влезете. Новото вино, което Бог иска да долее, трябва да чакате. Петър трябваше да изчака. Исус, умирайки и възкръсвайки, той казал: отидете, чакайте. Докато чакаше Петър, трябваше да се моли. Има моменти, когато вие трябва да се молите, не да правите нещо. Просто трябва да се молите, да чакате и той да го извърши. Много религиозни общности в момента са под провал. На края на силите си. Религиозната общност я виждам в лицето на Петър пред лагията. Точно сега я виждам как изморени служители вече си казват: о, не можем, ние сме да тук. Колко от нас разбира, че религията бута, а благодата приема? Колко от нас разбира, че религията се опитва да направи нещо, а за благодата, за благодатните служители Исус го е направил на кръста? Религията ще те умори до такава степен, че ще накара да се върнеш в стария си начин на живота. Чувате ли? Чуй, не е гаранция, че служиш в благодатна църква, че си благодатен служител. За да живееш в благодата, която ни се даде на кръста, се иска взаимоотношение с Бог. Взаимоотношение с Бог. Пастор може да се проповядва, хвалението да си пее, но ти отново да бъдеш в религия. Може да бъдеш в религия. Религията ще те върне към стария ти начин на живот. Чувате ли? Петър казва: ще отида и ще ловя риба. Кой беше занаятът на Петър? Рибар. Той беше рибар, така или шпаковкачи? Нека да не слава някой. Вярно се. Петър беше най-добрият рибар. Срещайки го Исус, той му казва: чуй, Петре, срещането ми с много, може би днес Исус е казал много хора, че ти няма да си в стария занаят. Исус, срещайки те, той ще промени първо името ти. Чувате ли? Исус, срещайки Авраам, той каза: ти няма да си Авраам, ще бъдеш Авраам. Първото нещо, когато Исус те среща, той ще промени твоето име. Ще промени твоя модел, ще промени твоя начин на ходене. Ако искате да бъдете в истинската и активна благодат на Господа, е време да се отделите от стария начин на мислене и модел на живот. Чуйте, Петър повярва, Исус го среща и му казва: ти няма да бъдеш какво? Овец на риба, но ще бъдеш овец на какво? На души. Но защо? Кое е нещо, което накара Петър отново да се върне? Петър все още не беше променил мисленето си. Чувате ли? Има ли хора, които идват на църква, слушат Словото оперира за момента и си тръгват и продължават по същия начин на живота? Че това не е промяна. Искате ли да кажа какво е това? Убивате времето на празно. Докато някой преживява това, което Бог му дава, друг убива време. Дойде времето не само да търкаме столовите, дойде времето да се променяме в неговата истинска и автентична благодат. Дойде времето не само да слушаме, дойде времето да слушаме, да приемаме и да прилагаме в живота си и ще видим успеха. Като че ли
че няма да се получава. Чуваш? Но искам да ти кажа, че нещата ще се получат. Знаете ли защо не се получават нещата? Защото Бог не иска да се получат нещата както ти искаш. Той иска да надмине очакваните. Искам да ти кажа, че финансите ще дойдат на време. Изцелението ще надмине твоите очаквания. Точно промяната ще дойде днес. Днес е денят, в който идва промяната за живота ти. Днес е времето, когато Бог отделя още мисли от живота ти и донася Божии, естествени мисли от Святия Дух. По това време Петър беше лидер на църквата. Колко от нас съзнава, че Петър беше пастор? На кого Бог каза: ти си скала, на когото ще построя? Не беше ли същия човек? Има ли хора, на които Бог е казал: ще му дам дете? Има ли хора, на които Бог е казал: ти няма да ходиш в пустинята, но те изкачам на планината? Точно сега това ще се случва в името на Исус Христос. Има опасност, ако пасторът на църквата е религиозен, да завлече една цяла нация в религия, в провал. Чувате ли? Петър каза: отивам да ловя риба, и всички ученици тръгнаха след него. Всички ученици тръгнаха след него. Внимавайте с кой се събирате. Внимавайте с кого дружите. Не се събирайте с хора, които оперират все още в закона. Не се събирайте с хора, които все още са религиозно мислене. Където и духът ни, там е свобода, казва Библията. Но знаете ли върху кои хора е духът на Господа? Върху тези, които истински познават благодата на Бога. Духът на Бога няма да се разкрие върху религиозна общност. Религията е враг номер 1 на Божия дух. Цяла нация може да бъде провалена за това, защото лидерът е религиозен. Ако днес ви проповядвам нещо религиозно, вие ще приемете това, което ви проповядвам. Чувате ли? Една цяла нация може да се провали от невежеството на лидера, защото той иска да направи нещата. Той иска да проповядва, което му се дава, което той знае. Религията проповядва от знание, а благодатта от откровение. Религията проповядва от знание. Те четат, ще ми кажат стиховете на Исус, но никога не преминават отвъд четенето да видят какво е точно. Благодаря ти, скъпи святи души. За Петър, качвайки се в ладията, имаше една мрачна и тъмна нощ. Най-тежката нощ на Петър беше в ладията. Петър, качвайки се в ладията, цяла вечер, казва Библията, нищо не уловиха. Колко пъти сте опитвали да хвърлите мрежата на вашия живот, да бъдете благословени, да прогресирате, децата да бъдат успешни, да ги закарате в колеж. Не е лошо това, да направите бизнес, да купите апартамент. Благослови не са апартаменти, са апартаменти. Благослови не да закарате децата само в колеж, да учат в Харвард. Благослови не да имате хиляди, да имате стотици хиляди, да имате милиони за Божието дело. Амин. И ако му казва, има ли нещо, Петър? Няма. Петър преживя най-кошмарната си вечер. Ако аз бях в неправилното място и духът на Господа не беше ме срещал, сигурно отново щях да бъда наркотист. Ако няма автентично слово, което ви променя, отново ще бъдете старите личности. Но вижте какво казва в 2 Коринтияни 5:17. Ако някой е Христос, той е ново създание. Старото премина и всичко стана ново. Виждаме как хвърлят мрежата и няма улов. Учениците го питат: Петър, има ли нещо? Няма. Петър беше водача. Няма нищо. Но Исус се явява и казва: дечица, има ли нещо? Петър беше баща. Един баща има способности да държи за децата си, когато някой не е в добра ситуация. Някой от църквата, когато страда, лидерът го преживява. Чувате ли? Сигурно на някой живота му за една вечер е била бурна и си мисли, че свърши всичко така. Искам да ви кажа нещо, че ако Исус е започнал нещо да върши в живота ви, той няма да спи. Исус се явява и казва: дечица, имате ли нещо за ядене? Ладията беше блъскана от ветровете. Мрежата беше почти прекъсана от хвърляне. Но когато се яви Исус, ладията взе контрола си. Знаете ли коя е ладията? Ладията е символ на вашия живот. И ако Исус не управлява твоята ладия, си в провал. Ако Исус не бъде навигацията на живота ти, ти си провален. Ако Исус не е моята навигация, колко от нас знаят какво е навигация? Всички знаете какво е навигация.
Ако не можеш да стигнеш до дадена точка, навигацията толка. Цяла вечер ладията на живота му се е блъскала. Има хора, които ладите им се блъскат и прекарат най-тъмните си нощи, най-отчаяните си нощи, но Исус се е явял точно в точно време и казва: дечица! Църква, която няма правилното слово, те режат души. Знаете, кои са благодатните служители? В момента благодатните служители отиват, Исус ги изпраща и те са в ситуацията на тъмната вечер, където Петър стои в ладията с мрежата на живота и я хвърлят и Бог изпраща благодатни служители и казва: дечица, имате ли нещо, защото искам да ви благословя? Не защото не знам, че нямате, знам, че нямате, но искам да ви дам, но те не чуват, защото няма души да слушат, а Божието слово е свързано с това да чувате. Петър имаше възможността да чува. Петър имаше възможността да чува. И тогава, вижте какво се случва. Започва ладията цяла вечер. Курса на ладията е бил погрешен. И когато Исус извика, курса на ладията се изправя. Точно когато цяла вечер не бяха уловили нищо. Точно когато бяха пред провала. Точно когато си казваха: всичко се свърши, даже и в занаята вече не ни върви. Исус идва и казва: хвърлете мрежата отдясно. По принцип рибарите, всички рибари хвърлят мрежата отдясно, за да хванат риба. Всички рибари хвърлят. Аз имам приятели, които са рибари и съм разговарял с тях. И казвам: от коя страна хвърляте мрежата? Вие те ми казват: отдясно. Как викам? Рибти, отидеш при някой, вика рибари, му каже да хвърли мрежата отляво, той ще се смее. Най-добрият рибар беше Петър по това време. Но защо Исус, когато им се разкрива и казва: дечица, имате риба и хвърлете мрежата отдясно, защо му каза хвърли мрежата отдясно? И стана много интересно и казва: Господи, защо? Защо, Господи? В своето отчаяние, чуйте, никога не позволявайте да вземате решение в отчаяние. Че беше готов да хвърли мрежата отляво. Най-добрият рибар на теория и на практика. Извън гравитацията. Петър прави нещо извън гравитацията на морето, извън гравитацията на рибарството. Той беше готов да хвърли мрежата отляво. Не взимайте решения, когато сте отчаяни. Ще направите голяма грешка. И ако го няма Исус да го спре, ще има проблем. Точно когато вече на разсъмване Петър взима мрежата и го вижда в духа си как застава. И иска вече да хвърли отляво, за да има риболов. Не хвърли мрежата отляво, хвърли отдясно. Тук вече ние не виждаме, че Петър отказа, но просто мислите на Петър. Знаете, ти бяха цяла вечер хвърли отдясно и пак ли отдясно? Нямаше. Знаете ли, когато Исус му каза хвърли отдясно, за какво се сети той? Тогава, когато за първи път го срещна. Сетете се, когато Бог ви срещнал за първи път. Когато Бог ви срещнал за първи път и сте били пред трудности, как ви извадил? Щом го е направил веднъж, ще го направи винаги. Щом го е направил веднъж, ще го направи втори. Щом го направи втори, ще го направи и трети. Неговото име е Йова Ире. Бог, който ще примисли. Тогава Петър взема мрежата и, знаете ли, Йоан разпозна, че това е Исус. Искам да ви кажа, че и Петър позна. И Петър позна, защото първото му срещане беше с улов и второто на риба. И когато му казах хвърли отдясно, с други думи искаш да му кажа: Петре, нещата няма да се случват както ти искаш отляво. Божието царство е отдясно. Божията сила е отдясно. И аз съм застанал отдясно на Отца. И е време да ходатайстваш, Петре. Не е време да работиш, време е да чакаш аз да върша. Дойде време да вярваш, аз да изцелявам. Дойде време да вярваш, аз да благословя. Дойде време да ти да вярваш, аз да ги правя нещата. Чуйте, от нас е вярването, от Бог е правенето. Тогава Петър има една тайна. Тук Петър излиза и чуйте 153 риби. И казва: Господи, защо ти казваш точната бройка 153 риби? Колко от нас разбираме, че Петър си мислеше, че само евреите трябва да бъдат спасени? Въпреки че той отиде
да благослови Корнилий. Петър имаше религия в себе си. Мислеше се ограничен. Петър попадна в тази трудна ситуация, защото мислеше ограничено, че Исус е дошъл само за евреите. И хвърляйки мрежата, улова му беше 153 риби. И Бог чрез този улов му показва, че това е символ на всички племена. Че Исус не е дошъл само за евреите. По това време точно 153 племена е имало. По времето на Исус е имало точно 153 племена. И не казва ли Библията, и всяко коляно ще ми се поклони. Не ограничавайте! Не ограничавайте това, което Исус може да спасява. Не ограничавайте това, което Исус може да изцелява. Не ограничавайте! Исус е дошъл да го направи за всички. Исус е дошъл да го направи за всички. Исус е дошъл да изцели. И чуйте, да освободи и да благослови. Най-важното е, че е дошъл да бъде цената, за да бъде спасен. И по-долните стихове, до 20 стих може да проверите. Исус каза: Петре, любиш ли ме? Петре, любиш ли ме? Той каза: да, Господи. Паси агнците. Втори път: Петре, любиш ли ме? Петър, ти знаеш, Господи. Трети път: Петре, любиш ли ме? Да скърбе, ти знаеш, Господи. Петре, не можеш да казваш, че ме обичаш и да ограничавам кога да спасявам. Това съм моя. И си агнец. Виждате, че Петър беше се отказал от мисията си. Чувате ли? Петър беше се спрял от мисията си, беше се отказал от мисията си на пастир. Защо ли Исус му каза: Петър, любиш ли ме? Паси агнците. Ами то 3 пъти го повтаря. Защо? Защото Петър беше се подал само ставката. Време е да ви кажа, че Бог иска да се възвърнете. Амен. Има ли хора, които казват: ние сме тук, това е последната служба, нещата не се получават както искаме ние. О, Господи, ходим на църква, молиме се, правим това, правим, но Господи, не се получават нещата. Не казвате на Бог, че се давате оставката, но му показвате. Не казвате на Бог: Исус се отдава с оставката, но му го показваме, като с начина си на живот, с държанието си, с мисленето си. Говори ли за някой? Проповядва ли за някой? Има ли такива? Искам да ви кажа: любите ли Господа? Амин. Любите ли Господа? Любите ли Господа? Точно докато го изповядвате, виждам духа си как Бог променя курса. Бог променя курса на хора. Словото, идвайки, може да направи две неща. Първото нещо, което ще направи в живота, е да те промени. Но второто нещо, ако не слушаш правилно, ще те закорави. Чувате ли? Ако не искате да бъдете закоравени, приемете Словото на Господа. И Словото на Господа ще ви изцели. Словото на Господа ще ви възстанови. Словото на Господа ще трансформира живота ви. Павел разбираше и ясно какво му говори Бог. Но Петър не разбираше. Но имаше уши да чува. Искам да ви кажа, че може би служители да приемат правилно нещата в моменти и да се изстрелват в следващото ниво. Други малко по-трудно могат да ги приемат, докато се настроят в обстановката на следващото ниво. Но Бог няма да ви остави, ако чувате Словото. Ако изпълнявате Словото на Господа. Чуйте какво казва Павел. Това е 2 Коринтияни, 12 глава, от 10 стих. Затова намирам удоволствие в немощите, в укори, в лишение и гонение, в притеснение за Христа, защото когато съм немощен, тогава съм силен. Цяла вечер Петър не е разбирал, че когато е бил слаб, е силен. Има ли хора, които сега са на ръба и си мислят, че вече те са в края? Всичко се свърши и Исус не ме чува. Аз искам да те насърча, че точно когато ти казва, че свършва, той долива. Точно когато си казваш, че ти си свършил, неговата сила идва. Няма как да дойде Божията сила върху живота ти, ако твоята не свърши. Няма как да дойде Божиите благословения в живота ти, ако твоите благословения не свършат. Няма как Бог да припомни банковата ви сметка, ако вашите финанси не свършат. Няма как Бог да изцели децата ви, докато
вие да го правите, вие да трансформирате, вие да бутате, вие да правите нещата. Трябва да оставите и да се доверите на Бог, Бог да го направи. Има ситуации, когато вие ще превземате, но има моменти, когато трябва Бог да ви подбутне, Божията ръка да се намеси. Чувате ли? Колкото по-зле се е ставала ситуацията в живота ви, колкото сте изпадали надолу, толкова по-високо днес Бог ще ви издигне. Колкото се чувствате по-долу, толкова нагоре ще ви издигне. Не можете си. Бог ще покаже силата си. Стоя си един ден вкъщи, съм пред края на предела. Казвам, всичко ще свърши. Господи, ти ме разбираш. Семейството ми е така... Каша, казвам ви каша. Едни се карат, втори ме викат. Аз не съм побойник, викат ме като security. Това е свидетелство. С съпругата си вкъщи нещо не се получава, казвам Ваня. Не се получават нещата. Казвам, Господи. И пастора ми звъни. Вече аз съм отчаян. Моя приятел Тимотей ми звъни. Нека да излезем, да се видим, казвам, приятел. Не е сега. Искам да се превера. Превирам се вкъщи и няма мир вкъщи. Няма мир. Даже децата, докато ходят, няма как да им се скарам, защото те са деца. Нещо ме смущава. Моля се, нещата не се получават. Към татко. И пастора ми звъни и ми каза, Недялко. Искам, точно сега, да направиш едно послание около 5 минути. Около 5 минути и да говориш за вяра, благодат и почивка. И аз слушам и казвам, това наистина ли се случва? Аз в момента да говоря. Има това някъде не трябва да говоря. Прибирам се, добре казвам, пасторе. Седам си, направих 30 опита да направя видео. 30 опита направих да направя видео. Познайте какво стана. Казах, не, няма да направя видео. Излизам. Излязах навънка, видяхме се с моя брат и казах, трябва да го направя. Влязах и просто започнах да импровизирам. Започнах да говоря. И знаете ли това на колко хора е помогнало? Хора идваха в салона, в който се намирам аз и ми казаха, знаеш ли, взеха ми колите. Забраниха ми камиона да го карам. Бях пред провал, брат. Не знам какво става и ми скачаш. И ми говориш за почивка и благодат. Падна това, виждите ми, брат. Нещо се случи и аз му казах, какво знаеш, брат, показал това трудност, дай докато го споделям. Алелуя, благодаря. Докато сте в трудности, е време да спрете да поглеждате на вас и на вашите проблеми. Просто говорете на някой. Докато аз бях в чужбина, говоря, това слово е свързано с моя живот. Това слово е свързано с моя живот. Докато бях в чужбина и баща ми беше болен от коварната болест, всеки ден се молих и исках от Господа Бог да го изцели и да го възстанови, но нещата не се получиха, защото Бог ми каза, не по моята воля. И чуйте какво се случва. Каза, че баща ми починал, аз съм в Англия с моята съпруга, с моите сестри, качваме се в самолета, аз съм с високо кръвно и Святи Дух ми говори, абе, Недялко, погледни какво има от лявото. Защото моята съпруга беше на друго място. Я казвам, Господи, какво има? Хора! Какво да има? Няма да е животно. Има хора. Добре, попитай ги, защо се прибират. Господи, не виждаш, че аз съм прибирал за погребени? Аз да питам този човек защо се прибира. Защо да го питам? Няма да го питам. Облегнах се и това. И казах, добре. Добре съм към хората. Казах, здравейте! Те казаха, здрасти, бяха млада двойка, бяха за ръце и казаха, жени ли сте, неизгодени сте, а мога ли да ви питам защо се прибират в България от Англия? Те казаха, ами, замисли се момчето и ми каза, ами прибирам се, защото отивам да погреба баща си. Чувате? Прибирам се, защото отивам да погреба баща си. И чуете, в този момент и аз отивам да погреба баща си. И какво трябва да плачем двамата? И Бог ми каза, не искам да плачеш, искам да го насърчиш. И как си така? Добре? Започнах да говоря с него. Представете си, 2 часа и 30 минути аз съм му говорил за Господа. 2 часа и 30 този човек не щеше да прости на баща си, дай ми през смъртта си. И чуйте, кръвното ми се възстанови. Радостта ми се върна. Силата на Бог се прояви в живота ми. Товара ми падна от плещите. И Бог ме използва за този човек.
той се прибра, слязах на летището в София и каза: брат ми, чувствам се свободен. И аз се прибирам. Когато се прибрах, първото нещо, което направих е, отидах се поплаках и отидах в молитвена група да се моля. Не отделяйте вниманието си, когато сте в проблеми от кръста. Не отделяйте вниманието си. Знаете ли защо Павел е успял да каже това, че в немощ Божията сила се показва в живота му? Защото Павел е гледал към кръста, а Петър е гледал към морето. Павел е гледал към кръста, когато е бил в проблема, Петър е гледал към морето. Морето е символ на света, а кръста е символа на Божието царство. Разликата помежду морето и кръста. Петър не гледаше към кръста, но Павел гледаше към кръста и казваше: добре ми стана. Добре ми стана. На мен добре ми стана, че имам транспорта. Твоята благодат е върху мен. За да кажа, че Божията благодат никога няма да стръгне от живота си, от живота ви. Никога няма да стръгне от живота ви, когато сте право насочени към кръста. Повярвайте ми, няма да хвърляте мрежа за риби, ще хвърляте мрежа за ловене на души. В този нов сезон вие няма да просто сте правили неща, които сте се молили за хора да бъдат изцелявани и са били изцелявани. Но чуйте, в този сезон няма да се моли да бъдат изцелявани, просто ще преминават, че се изцеляват. В стария сезон сте слушали едни и същи песни и сте пяли една и съща песен на Господа: изцели ме, изцели ме, изцели ме. Сега ще пеете: изцели ги, изцели ги, изцели. Защото ти си бил изцелен, за да изцеляваш. В стария сезон си се молил: благослови ме, благослови ме, благослови ме. Сега ще кажа: благославям ги, благославям ги, благославям. В стария сезон си чудил какво ще ядеш. Сега чуй, ще даваш на хора да ядат. В стария сезон се чудил какво да увлечеш и коя работа да имаш, но аз искам да ти кажа, че Бог те очаква с новата ти работа. С новото ти благословение. В стария сезон от миналата година лекарите са ти казали, че ти няма и съпругът ти няма да зачне, но сега чрез Божието слово казва, че ще зачне. Разчупва всяко проклятие в името на Исус. В името на Исус разчупва всяко проклятие. Може би жената или мъжът ти в стария сезон са бягали наляво и надясно, но Бог в новия сезон чул молитвите и каза: ще ходите заедно с Господа! В стария сезон може би си казал, че семейството ти е провалено, но искам да ти кажа, в този сезон ти имаш здраво семейство! Името на Исус! В стария сезон си казал, че не ти стига, не можеш да откриеш бизнес за Господа, не можеш да направиш. В новия сезон ти няма да откриеш, Бог ще ти го открие! Алелуя! Благословен за семейството си, но чуй, в новия сезон ще бъдеш преблагословен за благословение на нация и народи. Това е Неговото име. Това е Той, който го прави. Това е Той. След тази тъмна нощ, църквата, след тази тъмна нощ, която беше Петър и църквата, на сутринта идва светлина. На сутринта идва светлина. И тази светлина е Исус Христос. Тази светлина е Исус Христос, който го прави.